най-важното събитие тази вечер. Спря ли ви дъха? Първа награда за изпълнител, статуетка Златен Мустанг, 2001, 3000 лева и безплатна изработка на видеоклип в МСАТ печели Кали с песента "Скитник по душа". Заповядай, Кали, на сцената. Сянка в нощта, скитник по душа, от вятъра обрулен Изключително приятно ми е, щастлива съм, много се вълнувам да връча наградата на един истински изпълнител, на един истински глас. Това е Кали! Аз не знам каквото и да кажа в този момент. Ще бъде много малко в сравнение с това, което получавам тази вечер тук. Това, което мога да кажа и което ми позволява сърцето в момента, защото то бие много силно и съм пред прага на едно голямо разреваване, ама ще го оставя за накрая. Едно голямо благодаря на организаторите на този прекрасен конкурс, на този прекрасен фестивал "Златния Мустанг", на журито и, разбира се, ще пея за вас, публиката, която обичам от все сърце. Дами и господа, нищо не ни остава, освен да се насладим още веднъж на най-добрия поп-фолк изпълнител на "Златния Мустанг" 2001. Издател БМК с песента "Скитник по душа" и Кали. Приятелю, ти бродиш по света и не намираш път назад. Дали си спомняш още песента, която с тебе не изпяхме? Сянка в нощта, скитник по душа, от вятъра обрулен лист. Застанал си сега на някой бряг, сред шуми чужди гласове. Дали от тях ще чуеш песента, която с тебе не изпяхме? Сянка в нощта, скитник по душа, от вятъра обрулен лист.
Благодаря ви от все сърце. Благодаря ви, наистина ви обичам тях, наистина за вас това бях аз. И моята любов към моя най-истински приятел, публиката. Благодаря ви още веднъж.